ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। Четем от Шримад Бхагаватам, 11 песен, 28 глава, текст 20. Вигьянам етат триавастаманга гунатраям карана карекартри саманвайена вятирекаташча ена ева турена та ева саттям. Вигьянам умът, чието симптом е пълно знание, етат това триавастам. Съществуващ в трите състояния, будно, сън и дълбок сън, анга, мой скъпи удава, гуна траям, проявявайки с трите, чрез трите гуни на природата, карана, финната причина, адиатма, кария, грубото следствие, адибхута, картри, извършителя адидайва, самандва е една, във всяко от тях, едно след друго. Вятиреката, като отделни ча и иена, от което ева наистина, туриена, четвъртият фактор. Тат това ева сам. Сатям единствената е един абсолютната истина. Материалният ум се проявява в трите фази на съзнанието, будност, сън и дълбок сън, които са продукти на трите гуни на природата. Умът се изглежда или се проявява в три различни роли на възприемащ, възприемано и управляващият възприятието. Така умът е проявен различно през трите, в трите вида обозначения. Но четвъртия фактор, съществуващ отделно от всичко това, единствено представлява абсолютната истина. Пояснение. Както е казано в Ката Упанишат, там ева бхантам, но бхати сарвам тася бхаса, сарвам идам ви бхати. Всичко произлиза или всичко, което сияе, е което свети е сиянието, всичко излъчва своето сияние, следвайки изначалното сияние, неговото изначално сияние. Неговата светлина осветява всичко в тази вселена. Както беше описано, цялото съвкупно възприятие, когниция и усещане е незначително разширение на възприятието, когницията и усещането на Божествената личност. 21. На не съществува и яд това, което урастат преди, утане яд, което на не пащат, след това мадхе между двете чаи, тат това на не съществува. Вяпадеша матрам, просто обозначение, бутам, създадено, прасида, прасидам. Известно, ча и парена от друг, яд, каквото и да е, тат това ева само тат. Това друго, сият, действително е и ти така ме, мой, маниша, идея. Превод. Това, което не съществува в миналото и няма да съществува в бъдещето, също няма съществуване само по себе си за периода на неговата продължителност, но е само повърхностно обозначение. По мое мнение, което е създадено, всичко създадено и проявено от нещо друго, в крайна сметка,
е това друго нещо. Обяснение. Макар всички материални продукти, като собствените ни тела, да са временни и в крайна сметка нереални, материалният свят е истинско проявление на енергията на Бога. Основната субстанция или реалност на този свят е Божествената, самият Бог, докато временните обозначения, наложени от обословените души, са иллюзия. Така ние приемаме себе си за американци, руснаци, британци, германци, индийци, черни, бели, индуси, мюсюлмани, християни и така нататък. Всъщност ние сме междинна енергия на върховния Бог, но като се опитваме да експлоатираме нишата материална енергия на Бога, ние се заплитаме в иллюзията. Всичко трябва да бъде правилно дефинирано според върховната божествена личност, Бога, който е същността или съществената реалност на това, на този и на всички други светове. 22. Адиатмана действително не съществува, авидиамана действително не съществува, щапи макар, а в абхасе изглежда, яд което, вайкарика, проявление на трансформации, раджаса, на гуната на страстта, сарга, творението, еша, това, брахма, абсолютната истина, от друга страна, своям, намираш се в себе си, джотир, сияената, затова, вибхати, се проявява брахма, абсолютната истина, индрия, на сетивата, артха, техните обекти, атма, ума, викара и трансформациите на петте груби елемента, читрам, като разнообразието. Превод. Макар така да не съществува приемността, това появление на трансформациите, сътворено от гуната на страстта, изглежда реално, поради себе появената себесияйна абсолютна истина, която проявява себе си под формата на материалното разнообразие на сетивата, сетивните обекти, ума и елементите от физическата природа. Пояснение. Съвкупната материална природа прадхана изначално е неразграничена и инертна. Но по-късно преминава трансформация, когато Върховния Бог чрез посредника на времето поглежда, я поглежда и активира гуната на страстта. Материалната трансформация така се случва и е проявление, е проявлена като външната енергия, нишата енергия на Бога. Но личната обител на Върховния Бог притежава вечно разнообразие, което е себесияйно и е вътрешното могъщество на абсолютната истина. Не е обект на материално творение, трансформация и унищожение. Материалният свят е по този начин едновременно еднакъв с и различен от абсолютната истина. Тъждествено различен от абсолютната истина. 23. Евам по този начин, спутам, ясно, брахма, абсолютната истина, вивека хейтубхи, чрез разграничаване и логични аргументи, пара на погрешното отъждествяване с други представи, апавадена, чрез оборване, вишарадена, опитен, читва, отрязва, атма, що се отнася до идентичността на душата, сандехам, съмнение, упарамета, човек трябва да се въздържа, сваананда, в своя трансцендентален екстаз, тушта, удовлетворен, акила, от всичко, камукебия, неща за поход. Превод. Така ясно разбирайки чрез разграничаваща логика уникалната позиция на абсолютно действие, човек трябва внимателно да обори погрешното отъждествяване с материята и да прореже възлите на съмнението относно идентичността на себето.
удовлетворен в естествения екстаз на душата, човек трябва да се въздържа от всички похотливи занимания на материалните си тела. 24. На не, атма, себето, въпо, тялото, партивам, направено от земя, индриани, сетивата, дева, управляващите полубогове, хи, наистина, асу, жизния дъх, ваю, външния въздух, джалам, водата, худаша, огъня, мана, ума, анна, мартрам, които са само материя, дишана, интелигентност, ча и сатвам, материалното съзнание. Аханкрита, аханкрити, фалшиво его, кхам, пространството, шити, земята, арта, обектите на стилно възприятие, самям и изначалният, изначалното неразграничимо състояние на природата, неделимо състояние. Превод, материалното тяло, съставено от земя, не е истинско до себе, нито пък със сетивата, техните управляващи божества или жизненият дъх. Нито пък е въздуха, водата, огъня или ума. Всички тези са просто материя. По същия начин, нито интелигентността, материалното съзнание или егото, нито елементите на етера или земята, не са нито обектите на сетивно възприятие, нито дори изначалното състояние на материалното равновесие не може да бъдат приемани за действителната идентичност на душата. 25. Самахита, което е съвършено концентрирано в медитация. Каха, какво? Кара найх от сетивата, гуна атма бхи, които са основно проявление на гуните на природа. Гуна качество бхавет ще бъде мат муе, субивикта, което е правилно установено дамна на личностна идентичност. Викши пямаанай, които са възбудени ута, от друга страна, ким какво, но наистина душана. Обвинява оганей от областите. Опетай, които са дошли, вигатай или които са си отишли. Раве на слънцето. Ким какво? Превод. Този, който е правилно осъзнал моята лична идентичност като върховния бог, каква заслуга имат неговите сетива, които са продукти на материалните гуни, ако неговите сетива, които са продукти на материалните гуни, са съвършено концентрирани в медитация. И от друга страна, каква вина има, ако сетивата се възбурят? Наистина, какво означава за слънцето, ако облаците идват и си отиват? Пояснение. Един чист преданник на Бога е считан за вечно освободен, тъй като съвършено разбрал трансценденталната личност и обител на Бога и е винаги заед в служене на мисията на Бога в този свят. Макар на повърхността такъв преден да изглежда възбудено събитията в материалния свят, докато е заед в мисията на Бога, това не променя неговият възвишен статус, възвишена позиция като вечен слуга на Бога, също както възвишената позиция на слънцето не се променя дори когато слънцето е покрито от облаци. Коментари. Началото доста такова техническо. Доста човек трябва да
да се фокусира за дърмитване. Това е гьяна йога. И затова тая глава се казва гьяна йога. Направо може да се обърка човек. Трябва някакъв път да прочете. Не разбрах обаче тук, нали, на този въпрос, в случай, че неговите сетива биват по някакъв начин разбудени или не знам как точно да го преведа. Това негова вина ли е? И това, което казва тук Кришна. Кого да се вини? Кого да виним, ако сетивата? Кого да виним? Или кого да, на кого е заслугата, ако човек е в съвършена медитация и чия е вината, ако ума е възбуден и сетивата? Да, там може да разбера какво е заключение. Понеже тук нали се казва по изкуствено такъв преден, изглежда, че по някакъв начин е повлияно от тези събития в материалния свят, докато съответно ангажиран в мисията на Бога. Това ни променя възвишената ми позиция на слуга. Това е което пише в коментара. А иначе, да. Да, това е отново нали, обяснението, че ние иначе за всичко или обвиняваме, или го така приемаме, че ние сме причината. Всъщност да, винаги търсим причината в това, което не е, нали, поради фалшивото его. И затова тук, според Гьяна йога, непривързаността означава да разбереш, аз не съм душата, истинската ми идентичност не е въвлечена в това, което се случва. Нито когато успявам да се концентрирам ума, нито обратното. Не съм аз. В крайна сметка. Тоест, душата винаги остава трансцендентална. Това е сравнението. Слънцето си стои, облаците минават и заминават. Не можеш да го обвиняваш слънцето. Затова. Ще минават и заминават облаците. Така и душата сама по себе си, тя не е засегната от тези промени. В същото време, нали, това не трябва да го приемем като оправдание, че душата няма никаква отговорност. Нали, това е за да покаже истинската позиция, че душата не е засегната от материалните трансформации. Нали, това са да, поредица от стихове. Това показва. Душата е трансцендентална на нивото на Турия. Не е засегната от нали, постоянните промени на гуните. Добре, ако примерно един човек дълго време, да кажем, пуша цигари, в някакъв момент спира, разбирайки, нали, че това очевидно не е оптимално за него, особено в контекста на Кришна съзнание, нали, че се токсикира. И дълго време, така години наред, няма привличане, чете, нали, редовно, примерно, ще има байла там има общуване. И в някакъв момент само от това, че примерно минава някакъв, да кажем, пушек дим от някой, който някъде пуши и това нещо му връща, като предишно съм скара на него отпечатък. И нали, може да спадне в ситуация, в която един вид буквално умът да се възбуди, нали, да това силно да го желая. Независимо, че примерно разбира, че това не е добре във всеки един аспект. Тогава това реално е следствие на предишни материални замърсения. Тоест това не е изцяло изчистено. Остава си като такава дълбока самскара. Не знам как да го разбирам. Докато не е изчистено, си остава. Като се изчисти, няма.
Няма Тоест длъжност. няма да е възбуден, няма по никакъв начин да е повлиян от пушка, който преминава в случая. Да, когато няма анархи на нивото на нищо и ручи освобождението от там нататък, нали, такива групи анархи не съществуват. Няма как да се появи. Те са пречистени. Но докато сме в процеса на анархи ни врити, може да се случи това нещо. Но в случая, нали, дори да стане това, нали, според този стих, човек трябва да разбира, нали, причината, че това са взаимодействията на гуните, в крайна сметка душата е трансцендентална. Това е. Няма кой да бъде винен, нали, за това, което се случва в взаимодействието. Което пак не означава, че трябва да, нали, да не направи нищо. Въпрос е да, ами, това е положението. Гуните са. Аз не действам, което, нали, лесно може да бъде приначено. Аз не съм виновен. Това аз нямам нищо общо. Душата ми нищо не прави. В случая това само сетивата го правят. И аз не съм виновен. Това си го пише в Пагава там. Душа нам, не ме обвинявай. Е, добре, случай, какви са мерките, които се това най-разумно се дема смисъл да се коригира? Един вид да не възниква пак или не знам да се намали? Да, следваме това, което е препоръчено. За да се случи това, определена в ситуация сме попаднали и това ни, нали, много неща може да така извлечем като опулка от това. Първото е, че не се препоръчва да избягваме материално общуване. Сега то може да стане случайно, вярно. Така, пример, който ти даваш. Вървиш се, нали, и усещаш пушек. Сега, нали, това не знам. Да, аз не знам някой, който е много привързан към пушене. Може това да му предизвика такова. Такава съм скара да му се допуши, но си спомням как един предан ме разказва, как минал покрай барбекю и като му замирисал, което нали, нормално на предан, който дълго време се отказва. Нали, това е предизвика така усещане на отвращение. Но той каза, че просто за момента изпитал някакво привличане, нали, някакво старо му се забудило, бил шокиран, нали, от това. Това не означава, че ще се нахвърли върху пържолата. А просто точно това е пример, нали. Ума повлиян от сетивните възприятия и нещо штрака там в машината и някакво усещане възниква. Сетивата се възбуждат. И, нали, следваме съвета. Нали, дори първо, че стремим да избягваме такова общуване, което ще предизвика, нали, някаква възбуда. И второ, следваме това, какво трябва да направим, когато изпаднем в такава иллюзия. Нали. Това четахме в предишните глави, Кришна казва, ние трябва да се стремим да усилим влиянието на сатвага, преди да достигнем до шуда сатва, до трансценденталното състояние, където няма влияние, нали, няма на гуните. И такова нещо няма как да се случи. Трябва да усилим влиянието на сатвагуна, което означава, че с интелигентност няколко пъти това се казва, това разграничаване на това кое е и какво е. И разбираш, че не трябва да се въвличаш в това нещо. Именно точно това е, че нито пък не трябва да обвиняваш. О, аз съм Ерикъв син. Това пак е обозначение. Мисля, че това също е смисъл тук. Не трябва да се обвинява нещо, което не е. Не. Тоест, душата си направила избора и затова се е заплела. Затова ги има тези привличения. И се случва това нещо. И в този смисъл си носи пълна отговорност. Но самата душа не може да бъде обвинявана. Не. Защото тя си е трансцендентална. Нали, да кажеш, че природата на душата е причина за това.
тя си е винаги трансцендентална, но погрешният ни избор и дългото общуване с материалната енергия всъщност предизвиква това. Това е възбуден. Но, да. Тоест, в случая, душата ли взима прави избора под влиянието на материалните гони? Не мога да разбера. Душата има желание. Тя е там. Това е себето, което желае и иска да изпитва, да преживява. И това, което е всъщност потика, нали, на желанието на душата, оттам идва изначалния импулс, етласък. А кой прави избора, нали, колкото сме по-повлияни от гуната, толкова повече, нали, всъщност не го правим този избор. Ами действаме като машина, като животните, които просто следват нагоните. Там няма осъзнаване. И затова има само желание и преследване на желанието. Няма го съзнателни избора. При човека го има, или човек, който е в повишата гуна, в по-нищата гуна също. Там, нали, помирисва и захапва пържолата, или пали цигарата, или вижда, нали, обекта, вижда малото момиче и се нахвърля, нали, това в нецивилизоните, в цивилизоните, все пак не. Има някакво ограничение. Някаква институция, примерно на брак и на това или онова. Но колкото повече пречистил съзнание в по-висшата гуна, толкова повече свободната воля на душата се проявява. А иначе са просто нишите гуни действат. И ние си мислим, нали, че сме свободни, а също сме роби. Роби на сетивата, на желанията на сетивата и капризите на ума. Само този, който има съвършен контрол, който е освободен, има пълна свободна воля, пълен избор. Тоест, тогава... Тоест, тя пак душата прави избора, нали, в крайна сметка. Въпросът е, че когато си обусловен, нали, и гуните натискат, нали, точно това е примера с пристрастяването. Ти го разбираш, знаеш, че е зле и че те убива, обаче го правиш. Нали? Кой го решава това? По-силно от мене. Кое е по-силно? Нали, ти го избираш, ти съвсем съзнателно го правиш това, че палиш цигарата. Нали, не го взема това решение някой друг. И в същото време кажеш, това е по-силно от мен. Кое е точно? Или алкохолен, алкохолика. Той е по-силно от мен. Не мога. Спрял, не знам колко време бил, нали, това е традиционното. И отива някъде среща се, помирисва, нали, алкохол там от няколко метра и, или някой казва, ари, малко близни. Не, ти не трябва, ще се отключи, нали. Малко. Не. Добре, окей, малко. И после. И край, по-силно от мен. Кой прави избора? Нали, очевидно, душата го прави, обаче всъщност обусловеността, нали, на гуните и това, че точно тези васани, желанието, склонността, която се е натрупвала с толкова време, просто ни ограничава избора, дори да сме осъзнати. Просто го правим автоматично, механично. Нали, затова и в този стих точно думите са много подходящи ми. Мада са кролда вегам, нали, потиците вегам, потика на сетивото. Това е или Прабхупад да го, нали, го превежда пушинг. Нали. Бутането, някой те бута. Сетивата. Те сетивата не са живи, нали, да те бутат, но просто навика, който се е изграден. И всъщност, нали, съзнанието ни е покрито точно от тези самскари, които си натрупали. И то е една механика. Тя ни кара, нали, на ума. Замърсени ум точно това прави. Взема решение. Ума прави, приема, отхвърля. Това е машинката, с която ние решаваме. На практика ума е, което е инструмент отново на душата. Но душата в случая стои, нали, както в
ката Упанишат, той е пример. Само стоим отзад на седалката на колесницата и тетиват дъртва конете си в различни посоки. Нали? Всеки кон, всяко сетиво, нали? Пищи и дърпа сетивата, нали, са конете, излизат са глузите и ума, нали, които би трябвало да ги контролират, обаче интелигентността, кучияш, когато е слаба и повлияна от гоните, от тем, пуши, дърпат в някаква произволна посока просто. И душата стои само и преживява, разбира се, където е закарат. И си мисли обаче, че се отива на много място. Ако го оставя той, ако нататък да хупни. И затова Упанишадите казват, овладей и уздите, и конете, и ги насочи в посока към Атма, към върховния. Докато достигнеш крайна цел. Вишно, Парамам, Падам. Върховната обител на Вишно. И материалисти казват, не, това не може да е Вишно, което е по-късно. Това е нещо, защото Вишно значи всепроникващ. Понеже това е много старо Панишат, нали? Така че обожанието е възлюбило на Вишно по-късно. Някакви обяснения. В текста си го казва, насочи колесницата, да достигнеш крайното местозначение, обителта на Вишно. Не, това нещо друго трябва да означава, не може да означава. Не им се вързва концепцията, нали, че има някакво развитие. Първо става дума за това, па после така се е променил, па после това се е трансформирал. Та, кой прави избора? Тоест, ако съзнанието на дарената личност се пречистило достатъчно, дори когато примерно е примерът с пушек или с мириса на алкохол и така нататък, това просто няма да е привличащо. Нали, от тая гледна точка индивидуалната личност ще може да вземе решение, т.е. да каже, окей, знам, нали, че преди време еди как съм поступил, но сега имам свободата да поступя по друг начин. По принцип, да, това е сатва-гуна. Сатва-гуна означава това. Но и там, нали, докато в материалната сатва, винаги може да друго нещо да възникне. Може да няма такова привличане към нещо нищо, като алкохол и пушека, но някакво друго възниква по-фин. Затова има по-благовете, които са в гуната на доброто. Имат фини желания, фини наслаждения. Но пак са обвързани по този начин. Но да, Кришна го обяснява това. Докато няма парам дръжства, реализация на висшата истина, остава вкуса по някакъв начин. Дори да ви има възпиране. Остава привличането. Така че единственото трайно разрешение е привличането да е насочено към Кришна, което става с пречистването на ума, чието дар по намаржа. Когато има силно привличане към Кришна, няма как да възникне такава ситуация. Нали? Просто няма. Нали, говорим за нивото на освободен, че спре. Нали? Това тук се има предвид. Дори да изглежда, нали, повърхността, че има някаква възбуда или развълнуване от събитията, които се случват. Това по никакъв начин не повлиява твърдата позиция на предания като слуга. Нещо друго. Да, гьяна йога
не е лесна, защото първо да се разбере, второ да се приложи. Теоретично го разбираме, това е утре, като излезем и нещо не се случи. Някой дойде и умът е напълно полудял и възбуден и притеснен, развълнуван. Някой дойде и казва, това само облаци. Облаците минават, се минават. Слънцето си остава. И да ти кажи, да не ти го кажи. Това няма да ти промени състоянието. Много неустойчиво. Докато един бхакти йоги с твърда вяра в Кришна и вкус към служението за Кришна, да, може да се получи вълнение на повърхността. Но това не променя служението като цяло. Окей. Шрила Прабхупада ки джай.